Премиерът Николай Денков на ключово посещение във Виена. В фокуса на разговорите с австрийския канцлер Карл Нехамер очаквано ще бъде въпроса за вдигане на ветото върху членство на България и Румъния в Шенген. Визитата следи нашият репортер Мия Димитрова. Мия, здравей, слушаме те. Добър ден. От Виена преди около час българската делегация, начало с премиера Николай Денков, пристигна в австрийската столица с основната цел да продължи опитите да убеди Австрия, че страната ни е напълно готова да се присъедини към шенгенското пространство. За Австрия обаче продължава да се основен проблем мигрантите, които свързва именно с нашата страна. От българската страна обаче са категорични, че охраната на българо-сръбската и българо-турската граница е добра и нямаме проблем. Именно за това ще се опита премиерът Николай Денков този следобед да убеди Карл Нехамер, че е време страната му да промени позицията си по отношение на България и Румъния. Също така тази среща в Австрия идва и няколко дни преди Европейския съвет, на който пък страната ни ще се опита да убеди Нидерландия да изпрати своя мисия през следващите месеци в страната ни, които да се убедят, че имаме напредък и по отношение на корупционното законодателство, което пък остава проблем за Нидерландия. И така, за България и Румъния остава основна цел присъединяване към Шенген до декември тази година. Днеска няма да получим отговор. Това е процес, който изисква да се намерят решения на европейско ниво. Ние в момента имаме изключителен напредък по отношение на защитата на границите. Той се вижда много ясно по числата, които представят всяка седмица. Никой не може да отрече, че България в момента пази добре българо-турската граница и също така и българо-сръбската граница. Тази част от работата ние сме свършили. Истинският проблем е това, че в Австрия има висок брой мигранти. Той действително е проблема за страната. Нашата информация е, че от тези мигранти вътре в Австрия процента, който идва от България, е изключително нисък.